Здравей, любов! Ето, че настъпи този дългоочакван и вълнуващ момент, в който ще си кажем заветното да. Минаха 2 години, откакто се срещнаха погледите ни за пръв път. 2 години, в които минахме през смях, сълзи, щастие, тъга, яд, мълчание, но от всичко най-много имахме любов. Любов, която ни доведе до днешния прекрасен ден. Любов, която открих в очи, в които потъваш като в необятния океан. Очи, в които исках да плувам и да търся онези фигурки и светлинки, в които се взирам всеки път. Любов, която усещах от ръцете ти, които ми показваха какво значи топлина и уют, дори когато ми е било студено и хладно. Любов, която ми даваше с прегръдка, а тя носи спокойствие и утеха, дори когато бурята в мен бушува и самият аз съм мълниеносен облак. Любов, която споделяше чрез страстта и енергията си, с която палиш като факел хората около теб. Любов, обичам всичко в теб. Това, че си истински човек, човек с емоции, с огън в кръвта, с мечти и с приключенски дух. С буен нрав, но същевременно и детското в теб е мило, тъй чисто и неподправено. За мен си просто слънцето и луната, денят и нощта. За мен си всичко във Вселената и на тази земя. И щом огънят в кръвта гори ми, щом зърна твоите очи, от днес твой ще съм, любима моя, завинаги. И пред Бог го обещавам, докато смъртта ми раздели. Любовта е онази невидима сила в света, която ни кара да проявяваме най-доброто от себе си. Кара ни да сияем, преобразяване. Когато те срещнах за първи път, не осъзнавах, че ще бъдеш толкова важен за мен. Ти си смисъла на моя свят, любовта на живота ми. Обичам онези малки моменти с теб, когато се поглеждаме, а останалия свят няма никакво значение. Онези малки моменти, които се опитваме да запомним в най-малките детайли. Онези моменти, в които си казваш, живота е хубав. И още по-хубаво е, когато обичаш и бъдеш обичан. Вярвам, че истинската и чиста любов се случва веднъж в живота. Радвам се, че ми се случи любов. Ако знам какво е любовта, то е благодарение на теб. Благодаря ти за приятелството, търпението и доверието. Благодаря ти, че винаги намираш начин да ме разсмееш и да оправиш и най-лошия ми ден. Благодаря ти за това, че избра да ме наричаш своя жена. Когато имаш някой до себе си е друго. Някой, който да ти казва в трудните моменти, тук съм, може да се справиш, вярвам в теб. И ти да го усещаш истински, не само на думи, а и на действия. Обещавам ти винаги да съм до теб. Обещавам ти да те подкрепям в добри и лоши моменти. Обичам те не само днес, а всеки ден, всеки миг и всяка секунда. Нека, ръка за ръка, да извървим пътя, наречен живот.